Дай. Здравейте, това сме ние отново двамата. Аз Васко Генов и ето там е Хакер Геймър на двойно оцеляване в Майнкрафт. Повече няма да се заплескаме, защото пак се заплеснахме. Ние направихме още нов клип, но... А ти нагоре ли отиваш, бе? А към къщата? Окей. И нека да започнем да оцеляваме и този път няма да се залисваме в играта. По-точно аз. Хакер, къде си ти, бе? Не знам. Къде се завучи, бе? Преди малко беше тук, да не си тръгнал нагоре, бе. Не знам. Аз не знам къде съм. Абе, на къде отида, бе, хакер? Не знам. Ти, майче, по този път ли си слезнава надолу пак? Сигурно по този ще е, няма кой друг. Виждам ти името. Стой. Кубе. О! Лавата! Виждам ти името, много си близко. На место нямам стик. Да, не е лавата. Опа, се там хора. Ехей! Едно на fucking many please. Беги, беги. Fucking follow на many please. Лекичка. Тук не е експорното място, майче. Експорното е, майче. Абе, ние сме близо до изхода, бе, бат хора. Знам пътя за изхода. Къде? Ти най-добре го помниш. Тук има няма горе. Къде? На земята. Сега ще излезем. Без проблем. Добре, че спрем на клипа на пауза и след малко ще продължим. Добре, ето и след паузата. Аз почти излезах. Хакер Геймър почти излезе. О, тук човек има айрон. Доста айрон, човек. И нагоре продължава да има. Значи аз почвам да копая там нагоре. Ама не знам дали ще ми стигнат факлите. Ама аз съм близко, бе. Нали видял едно място, бе. Излезни в него. Ма ти сега нагоре ли копаеш? Не. Окей. От стълбите ли? Абе там дед беше грабела, бе. Дед ти показах изхода. Там имам изход. Окей. Виждам ти името, стой. Стой, ето. Айде. Помниш ли това? Той ли? Беги! Беги! Ето го. О, браво е, хакер! Човек, браво е. Беги, бе! Беги, бе! Беги! Беги! Аз съм се качих вече. Ти качваш ли се? Окей. Окей, защо трябва да се връщаме в Защо трябва да се връщаме от мината без диаманти? Това не мога да разбера и много гадничко. Добре, в чест. Какво има? Компас. Аз имам 48 айрон, човек. Искаш ли си направим айрон брони? Ти колко имаш? Айрон. Колко айрон имаш? Ето, бе. Колко айрон още има? Ти само три звери си събрал, бе. Не, къде? Да. Ти колко имаш? Добре. Искаш ли айрон брони? Да си ги изпечем? Дай. Не взимай. Аз ще ги взема. Окей, аз ще направя още... Нямам кол, дай кол. Сега. Ще ти дам. Аз имам две печки. И аз имам две печки, аз направих. Аз вече съм. Опа. Кол ли искаш? Да. Сега ще ти дам. Обърни се. Дайте. Ето. Тук какво си спекал, бе?
Че си взема айрона? Айрон. 32. Аз го служих в печката, бе. Да, ма и ти за мен и за теб. Да. Такова. Моля, човек, това вече. Със сигурно не. Поспиш, бе. Нали знаеш, че сега няма да станеш? Да. Аре, стани, докато се печат айроните. Те са Ама. си... Не, бе, не го взима още. Окей, нека се Я печат. виж са дали съм бъгнала така. Ге! Сапа съм още по-високо. Да, сега е още по-високо хакер геймър. Добре, как от високото ще станеш на ниско? Ай, 5 левел съм и аз, човек. Чакай, аз гладен ли съм да видя? Не. Но мисля, че ще стана гладен. Кабълс. Кабълс. Няма как да не складам. Защото не съм написан. Помниш ли, че и ми щеше да Окей. Ти вече с това броня си? се Ти само краката имаш, нали? О, дали ще стигне и за двамата? Да. Гледам. Чакай, аз ще Окей, взимам аз ще малко. кача нагоре. Чай да обработа дървата. Аз лежа и пак лежа. Сега виж дали съм още по-нависоко. Не. Значи като съм скоро, а сега, Да. кога съм скоро, съм нависоко. Окей, аз ще довърша къщата. Няма дърво. Аз имам 16. Този един ред 16. Ела Нали? тук. Сега. Ела тук, бе. Е, Не ми изненада. Знам. Чакай само да... Имам малка изненада. Къде са? И към земното да тръгнеш. Къде си? Тук са. Дай бронята! Човек. Даде ли ми? Да. На така сте. Е тук, бе. При мен. Окей, гликав съм грозни. Окей. Тук при печка. Е, бронята. Да, е тук. Окей, ти имаш ли? Не съм спра. О, мака! Гликав съм грозни. Човек, ти ще изчакнеш ли бронята? А, не сега. И аз искам да съм повече по левел, за да мога да си изчакате и другите неща. Аре, ще ходим ли в мината? Още бе. Еми, ако искаш. Или да след малко да приключи този епизод и тогава. Или в другия. Забравихме да ви кажем, че това е седмият епизод на Майнкрафт двойно оцеляване. Или майче го кажа. Двойно. Тойно. Двойно ни ме доста. Ей, глека път. Как е гейма? Много са бе. А вижте, аз къв съм. Много си го. Знам. Добре, хора. Надявам се този епизод да ви е харесал. Чакай да видя как... Ако ви е харесал... Чакай бе! Гледай към мен. Да. Чакай. Чакай. Та-да! Какво бе? Виж си кашка. Окей. И надявам се този Лека епизод да ви е нощ. харесал. Ако е така, ако е така, коментирайте. Знаете процедурата. оценявайте. Коментирайте. Не Оценявайте. Дайте палец нагоре. Не давайте палец нагоре и... Стига повече няма грешно. казвам чао. И абонирайте се. Това ще бъде от нас. Ще се вислим и ще